Здравейте! В това клипче ще ви покажа как аз си направих този лък и всичките стъпки, които отне, за да стигнем до това положение. Преди да започна клипа, бих искал да кажа, че това не е играчка и не би трябвало да дадете този лък на никой, на който не бихте дали нормален ловен лък, купен от магазина. Около 3 години с баща ми чистихме двора и срязахме много лешници. Реших да си запазя един от тях с идеята в някакъв момент да си направя лък. Ето че и този ден дойде. Първата ми работа е да започна равномерно да отмахвам дървесина от двете страни на лъка. Ползвам малка брадвичка и съм много внимателен да не прекаля. След като горе-долу оформя равна повърхност, опъвам конец от единия до другия край, за да видя къде ще горе-долу тетивата. Отбелязвам центъра на лъка и горе-долу къде ще е ръката ми. След като горе-долу оформя раменете, започвам работа по гърба. Крайната цел е права и горе-долу плоска повърхност, на която да мога да залепя лентата. Един от най-очудващо удобните и полезни инструменти за правенето на този лък беше това малко ренденце. Ето и фибростъклената лента на кнал, в която ще ползвам. Налагаме първо да видя горе-долу как ще изглежда и след това я лепя с лепило за дърво. Слагам 10 слоя с лепило между всеки слой. Минаха около 3 дена, откакто сложих фибростъклото върху лъка да съхне. Това знаете ли колко време ми отне да кажа фибростъкло вярно? Трябва да ги оценявате тия работи. Както и да е, лепилото пишеше, че ще отнема около 24 часа да изсъхне напълно, но това предполагам, че се отнася за лепене на две дървени повърхности. Аз лепя 10 слоя фибростъкло върху дърво. Така че предполагам, че е нормално да отнема малко повече време. В момента вече наистина напълно изсъхнало, както казах, 3 дена. Може да видите, дървото прозира отвътре, не знам колко може да видите. Тук, както виждате, сложих малко хартияно тиксо. Това е защото това беше единственото място, където не беше равен лъка. Окей, горе-долу пригладих вътрешната част на раменете на лъка и опънах един конец от единия до другия край, така че да видя как може тивата да мине през средата и да са сравнително балансирани рамената, и открих. Трябва да взема повече от едната страна от дървото, отколкото от другата, за да може тивата все пак да минава по средата. И сега идва много страшната част, най-сетне да оформя раменете. Стискаме палци, всичко да е наред. Thank you.
Не знам дали е фокусирало хубаво, но както виждате, сравнително равно се угъват двете рамене. И сега аз мога да видя тук очевидно, че дясната ще ли се угъва малко по-малко. Тъй че тук ще драсна смолива на частта, която не се угъва. Сега много е важно, понеже сега наскоро съм махал дърво. Хубаво да развижите лъка, понеже дървото има памет, му трябва известно време, докато слегне в новата форма. По този начин ще сте сигурни, че няма да махнете твърде много или малко материал. И по мъничко махам. Най-лесният начин това да се направи според мен е с пила, понеже е много по-контролирано. И това ще е достатъчно за сега, да ида пак да го пробвам и да видя докъде сме. Сега сигурно ще го тествам и ако видя, че се угъва достатъчно, ще скъся тетивата, така че да е на вярното разстояние и вече да започне наистина финалната работа по лъка. Тук не ми работи микрофона, обаче може видите 12 годишното в мен колко е щастливо, че си е направил лък. След като финално завърших раменете, или поне доколкото аз мога да ги завърша финално, използвах нощчето ми, пила и шкурка, за да махна всички минали дръскотини и да го направя да изглежда възможно най-добре. След което използвах байт за дърво, което се оказа много по-червен отколкото очаквах, с дървената част и боядисах лентата отзад гърба с черна боя за дърво и метал. След това потъмних малко байца с черната боя и сложих парче кожа на дръжката. Благодаря ви за гледането и ви пожелавам приятен и успешен ден!